Ние не сме просто програмистчета. Ние сме маркетолози и експерти с опит в дигиталния бизнес. Много добре знаем, че не ти се чете този мейл. Затова, ето топ 5 неща, които трябва да знаеш за нас. 1. Сайтове и онлайн магазини. Правим уебсайтове и онлайн магазини, които не просто изглеждат добре, а продават. Бързи, адаптивни и създадени за твоя бизнес. 2. Дигитален маркетинг. Без маркетинг си невидим. Ние ти докарваме клиенти чрез реклами, съдържание и SEO. Видимост е равно на продажби. 3. Софтуер по поръчка. Нямаш нужда от още едно универсално решение. Нуждаеш се от софтуер, създаден точно за теб. И точно това правим. 4. Автоматизация на процеси. Губиш ли време в отговаряне на имейли, писане на постове или ръчно обслужване на клиенти? Автоматизираме всичко това. От чатове и сапорт до генериране на мейли и дори снимки за продукти. Повече време за важните неща. По-малко загуби. 5. Ефективност. Накратко, правим бизнеса ти до 340% по-ефективен. Без приказки, само резултати. Ако това е нещото, което търсиш, пиши ни.